Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви от нашата електронна поща. Стефан Овчаров повдига една много интересна тема за бъдещето на Хонда в Формула 1. Какво ще се случи с японския производител? Ще остане ли, ще инвестира ли още средства в спорта при положение, че вече направи толкова сериозни инвестиции, че в крайна сметка и в момента подпомага отбора на Red Bull с 100 милиона, че работи и за екипа на Алфа Таури и все пак няма сигурност в оставането на Honda след 2021 година, което води до много сериозно напрежение между другото в цялата група Red Bull Racing и естествено в отношенията между отбора на Red Bull и Макс Верстапен, чието бъдеще също не изглежда съвсем ясно в момента. Много инвестиции бяха направени, прогреса видим. В крайна сметка обаче наистина няма абсолютна гаранция. До края на месец септември трябваше да има някакво решение, поне така обясняваше доктор Марко, да има вече сигурност за това дали Honda ще продължи, колко ще продължи да участва във Формула 1 или пък ще реши отново да я напусне. Много е труден въпросът за решаване и от японците в Сакура, защото в крайна сметка света се намира в много особена ситуация. Автомобилният бранш губи милиарди, не се развиват добре нещата в основни пазари, като Европа, например, където спада на продажбите общо 35%, в Штатите около 20%. Нали? Това са в крайна сметка гигантски загуби, липса на пари, които евентуално би било планирано да влезат във Формула 1. И как да кажа, не бива да се изненадваме, ако в някакъв момент Honda отново реши да си тръгне, независимо от факта, че въпреки прогреса не стигнаха отново до върха, там където, за момента поне, там където в крайна сметка е целта им. И не съм убеден, че има достатъчно достоверна информация за това по какъв начин се разглеждат събитията в Япония и в каква посока ще тръгне Honda. Има време все пак, 2021 година със сигурност ще участват в Формула 1, т.е. тази година, следващите месеци, ако всичко започне да се променя в една по-позитивна посока, мисля си, че Honda би трябвало да останат във формулата и в следващия вече етап на развитието и след 2025 година с синтетичните горива, с много по-голямото значение на електрическата енергия в общия сбор от така, сила на движение на автомобилите. Много интересна тема е, но не се наемам да прогнозирам какъв в крайна сметка ще е изхода от настоящата ситуация. При Рено мисля, че нещата се проясниха, защото също компанията изглеждаше на ръба на евентуално напускане, но сега след като обявиха, че започват един нов проект, реално да развиват марката Alpine, те ще останат. Мерцедес също са в една особена ситуация, но картината при тях е по-скоро позитивно гледна точка на това, че също бъдеще ще използват тази платформа за развитие. Да видим какво ще се случи. Много е важно също така да се отбележи, че според силата на новия договор Конкорд, който подписаха всички участници във Формула 1, екипите FIA и Liberty от трета страна, да, окей, те остават в спорта за следващите 5 години, но тази клауза, която сме коментирали и друг път, наистина излезе наяве, че всеки един от участниците може да обяви своето напускане приблизително година преди това се случи. Тоест до март до година, евентуално, можем да видим вече някакъв окончателен, краен избор на участниците за това дали продължават вече и в следващия формат на Формула 1 след 2022 година. Та това, което бих могъл да кажа по темата, нямам някаква допълнителна информация, която да споделя. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.